Приятели, добре дошли в ден 2 от приключенията ни в Будапеща. Днес ще ходим до парламента. След това ще ходим в едно заведение, ще ви покажа, свързано с Хари Потър. И вечерта ще ходим на круиз по Дунава. Нямам никакво търпение. Аз съм се облякла така малко като за дискотека, но вечерта няма как да се приберем до хотела и затова вечерта искам да съм малко по-така за круиза. Но ето днес съм с тази блуза, с панделка. Тази панделка много си я харесвам. И така, ще се видим после, като сме някъде. Между другото, времето е прекрасно. Каквото и да е. Да говорим. Хора, сега влязохме и ни дадоха ето аудиогидове. В момента се разхождаме по Андраши, улица Андраши, не знам дали се произнася така, мисля, че да, което се води най-красивата европейска улица след Шанзелизе, така че сега ще ви обърна. Има страшно много магазини, такива от по-висок клас. Приятели, на тяхната главна улица, това зад мен е операта. Много красива сграда. И сега продължаваме надолу, за да видим къде ще се разходим още и ще ви покажем и на вас.
приключи нашето преживяване в The Magic, в това заведение, в което бяхме. Беше много интересно, както видяхте, имахме така малки закачки с това котле, което ни дадоха. Също така, малко по-късно дойде едно момче, което ни направи фокус и беше много интересно. Аз много се впечатлявам на такива неща. Сега нямам представа колко часа, но сме близо до Дунава, защото ще ходим на круиз по Дунава. Ще минем с корабче, нямам търпение и едно куче много сладко. И сега ще видим всъщност ето го Васко. Къде е Васко? Ето го. Кучето е много странно облечено. Така, чакайте, че някакви хора тичат, въобще мазало. И отиваме. Това ми беше нещо, което най-много чаках от тази екскурзия. Именно това круизче. И ще ви вземем с нас, разбира се. Сега ще ви покажа и едно мостче. Приятели, на лодката сме, обаче снимахме, както видяхте, излязохме навън и снимахме, но ми стана много студено, защото бая студено си е всъщност и от вятъра не го прави по-добре. И сега седнахме вътре, но пак сме с гледка и сега ще ви покажем. Да. Хора, тръгнахме да се прибираме и минахме през един магазин да си вземем едни неща, които ще пробваме сега в видеото. Обаче се сетихме, че сега Васко го видя, се сетихме, че из целия град има малки фигурки на животни. Това ми прилича на мишчица ли, мечица ли? Леш или мечка? Като меченце малко, да. Сега ще ви го снимаме и това е първото ни. Много яко, защото е като treasure hunt. Поздравяваме Коста и Диди, те обичат такива неща. Много яко! Да, задължително идва тук. Да. Следващия път Коста и Диди идваме с вас. Приятели, прибрахме се в хотела. Беше уникално на круиза. Препоръчвам с 10 ръце.
И сега минахме покрай един много хубав нон-стоп с много разнообразни неща и си взехме 2 чипса. Ние винаги пробваме някакви неща в този канал от всяка държава, която посещаваме, така че сега нямаше как да сме по-назад. Затова ние вече сме си в леглата и ще пробваме. Сега ще ви покажа какво. Така, приятели, имаме 2 такива малки чипса. И двата са на Лейс. Не сме ги виждали в България. Първият е Hot Chicken Wings. Аз и Васко много обичаме люти неща. Аз може би малко повече, но и двамата като цяло. И решихме да пробваме този. И тук виждам даже има скала колко е люто. Не е много люто, така че ще се яде. И ето такъв Creamy Cheese and Basil. Мисля, че сме яли такъв подобен май, но май не на Лейс, не съм сигурна. И затова сега ще ги пробваме и двата и ще ви кажем какво мислим. Първият, който ще пробваме е този с лютите крилца. Мирише на буквално на крилца. Не знам как ти мириш на крилца, ама добре. Много ми харесва, има вкус на чипс с пиле реално. И много леко е люто, много леко. Бих му дала 8 от 10, много е хубав лютичък. Ти колко бих му дала? В момента не ми си много люто, ама там некъде 7 примерно. Да. 7,5 общо. В момента ми идва малко прекалено люто, ама не съм в момента. Прекалено люто? Добре. Така, това е оценката за този. Така, сега ще пробваме и този с босилека. Това мирише много силно на босилек. Яко мириши? Да. Мале! Това наистина мирише много силно на босилек. Заповядай, майко. Дън. Чипс с босилек. Нищо, че пише Creamy Cheese. Чипс с босилек е това. Много е вкусно. Много е вкусно, наистина. На мен много ми хареса. Аз ще му дам колко, не знам. 9 от 10. Аз го свалям по-ниско от други. Така ли? Да, 6 нещо от сорта. Може би и двете са ми Много на силен вкус. 8,5. И двата чипса. Нека така да го оставим. Много силен вкус, аз обичам така, да не ми е много слаб вкуса. Но да. Приятели, ние си лягаме. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ще се видим отново утре с ден 3 от поредицата за Будапеща. Беше много интересно, много хубаво и ще виждате много интересни неща предстоят. И така, лека нощ!